Умиваш майката, нещо па се пребаква на камерата в ръце. Дурта бана не е зора. Доста е. Гледай какво става. Песък има за всички. Значи гледай са. Колеца не е прав, под наклон е. Лъжи. Всичките са под наклон. Он е отзад третия вече, той е прав. Гледаш го как върви. Его тук в доравното. Нема измама. Големо бир. Арабе, оу! Давай, занулил съм го! Сега. О, не можа. Един по един бе се стрепат. Отдолу има по-голема опашка от на Change НДК. Той писна го снима.